Здравейте хора, аз съм Крис и както може би сте забелязали, не съм в моята уютна стаичка. В момента се намирам някъде из дебрите на Стара планина и днес с мене са двама от най-добрите ми приятели, които са тук. В тъмни дни и още по-тъмни нощи, три момчета, вплетени във вечно приятелство, минавайки през всевъзможни изпитания и препятствия, в неуморна борба срещу злото, Кристиян Захариев, Александър Димитров и Самуел Йонсен Атанасов ще изпитат своята вярна дружба, своето несломимо доверие, като си задаваме въпроси. Този, който изгуби, ще скочи в басейна на вечната дружба. Да, накратко това, което ще направим днес е, че ще видим колко добре се познаваме, като всеки един от нас е подготвил по 3 въпроса, които трябва да питат другите. След това всеки е подготвил по 3 факта за себе си. Един обаче, от които е лъжа. Ние ще трябва да разберем кой от трите е лъжа. Схвана ли? Сам. И за всеки правилен отговор получаваме по 1 точка. И който получи най-малко точки, той ще трябва да скочи в басейна на дружбата. Дълбок е 1,20 м. Окей, добре. Аз почвам първи. Колко пъти съм си чупил ръката? Предавам се. 2, 3, 2. 2. Втори въпрос. За втора сигурна сума. Как ми падна първия зъб? Аз знам. Ами дед брат ти го изкъртял с вратата. Не буквално с вратата. Не мислите, че има насилие в неговия дом. Близо си, но не. Как нали с конец биш? Не. Брат ми ме фана по някакъв начин и просто по такъв начин, че аз го изпутих. Как щяха да ме кръстят нашите, ако бях момиче? Жозефина. Как? Кирилица. Пиратка. Тук пекна, бе. Истината е, че аз не знам. Продължаваме към следващия въпрос. От колко месеца правя влогове? Така от октомври месец. Така ли? Получавам ли точка? Получаваш точка. Така ли? Сега ще задам моите въпроси. Първият въпрос. Обичам ли топъл шоколад? Искам да си помислите много добре, защото той е решаваща точка. Не, аз ще кажа не. Аз казвам да. Една точка с Самуел, джеята нас. Къде знам, аз мисля, че подвеждаш въпрос. Следващия въпрос. Ходил ли съм в Драгалевци? Аз пак казвам не. Пак казвам да. Точка за Кристиян Захариев. Съжалявам сам. Следващия въпрос. Кога за последно съм гледал по National Geographic за питони? Тази сутрин, преди няколко часа. Да. И аз. И двамата печелите по точка. Окей, мой ред. Как се казва отбора, за който играе? Ще кажа Барселона. Нещо норвежко ще. Сами? Да, норвежки отбор ще. Много пъти го е казал. Хайде, дай ми точка. Чакай, нека да научкаме. Футболен клуб Шиен. Аматьорска лига Шиен. Не. Е някаква норвежка дума. Това норвежка дума, да ти приличам на норвежец. Флюе. Флоа? Не. Флие. Добре, предавам се. Гюлисет. Втори въпрос. Защо трябваше да си пострижа косата втори номер като бих? Защото бил за постригване. Си имал въшки? Не, изгори си я. Май си изгори. Една точка за Крис. Виж, аз знам, че има въшки. Запалих я. Добре. Следен въпрос. Как се казва моите очи? Съни. Добре, мисля, че на двамата. Време е за факти. Първи факт. Алергичен съм към бухтички. Втори факт. Като малък ходих на уроци по пиано. И трети факт. Когато бях на 11 ми се заби игла в кръка. И седя там 1 месец, докато не я видях и я махнах. Кой от тези 3 факта е лъжа? Иглата. Вече Добре, казах. ти какво казваш? За иглата. И двамата
Не получавате точки, това за иглата е истина. Знаех си, че бухтичката. Не, лъжата е, че не съм ходил на уроци по пиано. Първият факт е, аз съм вегетарианец. Нося тенецки с размер L. Харесвам лапате на суп. Не си вегетарианец. Това е лъжа. Ние с теб много често сме яли кебаб. Ами чекай по една точка. То тъй се и видял, аз ще скачам в басейна. Морец. Давай. Оставил съм на лятна работа. Любимото ми ястие е яйца с картофки. Порязал съм си езика с пасатор. За цацата с картофки не съм сигурен дали е вярно, защото вие в Норвегия май нямате много цацата. Аз ще кажа това за стацата. Аз пак казвам за пасатор. А пък пасатора е... съвсем вероятно е. Щом си подпаля косата. Точка за Криси. Рязал съм си езика. Чакай да покажем. Ето инцидента тук. Сами аз не знам какво си правя вече. Пъхнал си езика в пасатора. Подпалял си косата, кръка си рязал. Какво правиш? Другите какво правят, той какво прави? Си режи краката. Понеже сме много добри приятели и минахме през всякакви изпитания заедно и Сашо не иска да скочи сам, затова ще скочим тримата заедно. Колко мило! Това беше всичко от нас. Не влизайте в басейна! Благодаря ви много за гледането и ще се видим До следващия път! А ти обичаш ли басейна да плуваш? Айде. Айде.